Днес пак ще играем Brawl Stars. И днешната ми цел е да направя победа на всеки един молд. Ако сте чули някакъв звук, просто го игнорирайте. Просто се случи един инцидент. Какъв толкова да? Те ще не играят на мега пика, бе. Писали ми са ми нещо. Както и да е. Ще качвам сега. Ще трябва да направя победа на всеки един молд. Тук почна от първия. На соло и на дуо ще направя първо на соло. На победа трябва да направя. После пак на дуо. Така. Спайпър ми е нов герой. Видяхте ли? Няма да е лесно. Но, дяволите, аз не трябва да се отказвам. Това сега брои ли се за победа? Аре, брои се, защото тебе само ме мързи. Ще се брои за победа. Между другото, днеска излагах един мой приятел, че съм си изтрил Brawl Stars. Но технически да съм си изтрил. Не знам, като кача това видео, в коментарите, какво ли ще пише. О, да, сега съм дуо. О, пак също бота. Вижте, ако не ви казах в ранките, няма човек, който да не е играл ранкет. О, брат, сега виждам, че и моят отборник е бот. Аз губих, yes. Така. Аз един удар. Ей, Пам, слушай. Пам, дебелата така да. Ако казва някакви псевни, се моля на YouTube да не ме бамнат. Защото един мой приятел ми каза, че дори да каже някакво псевни, няма да ме бамнат. Я бегай, да. Какво казах? О, е! Изпълних един квест. Да откупя 500. Така. Джеймград или футбол? Джеймград. Да преодоля страха си. Ще игра с Леонка. Джеймград. Мисля, че той е добър на Джеймград. Хубаво, че Brawl Stars няма реклами, защото иначе никога нямаше да игра тази игра. Бих я играл, ама ако трябва да съм честен, много не бих. Хубаво, че само също ботове ме пуска, брат. Само също ботове ме пуска. Не, че и ботовете не са силни, ама не са силни колкото... Като ясно сега, че тези ботовете нищо няма да ми направят. Така че то бот не е много голям бот. Защото има стратегия, брат. Стратегията му не е много добра. Но поне моята и моята не е много добра стратегия. За кого ще играе? Лодка. Става, тъпи. Няма просто не губя. Не, брат, то проклет бул. Що проклет бул? Се пошвирате. О, шит.
Бегай се оттам! Бегай се! Бегай се! Не трябва да те убиват тебе! Пак ще да убият всеки. От тебе не трябва да те убиват. Бега от тук, бе! Аз кой казах, бе? Спечелихме. Така. Ще трябва да направя на всеки един молд. Победа. Вече направих на Джемград. Успокоих се. Да направим един футбол, ама кацата тук ще съм със Емс. Каква е Емс? Къде е Емс? Така. Ботове? Ботове. Ботове, кой каза, бе? Ботове, те се крият. Той па не му имал цели. О, гледай какви ботове, бе. Гледай какви ботове, бе. Аре, бе. Стана пак, бе. Аз правя победа на всеки мол, бе. Защо ти игра срещу ботове? Не знам, защо игра срещу ботове. Ще има ли няколко... То от епикот друго да се падне. Освен скин. Така. Остава това... Кой е това? Оф, чакай. Това не го знам. Това няма да го играем. Ако искате, пишете в коментарите, ще не играя честно, но не знам какво е това и не знам с кой герой да играя. Така че няма го играя, ще играя това. Ако трябва да съм сигурен, мисля, че... Да, Едгар. Цепен. С Едгар... Винаги, когато играя това нещо, Едгар е съседния отбор. Добре, няма Едгар, но има това. Ботове. Ботове. Про. То се е кръстил Про. Ако се е кръстил, то просто се измисля някакво име. Даже това не му истинско име. Не са ботове тия, бе. Хич не са ботове. И тия менки. О, не, аз по-добре се бегна. Колко набих много малко. О, не. Я иду тук. Това просто цялата. Засали, брат. Само легендари. Само легендарки. Шит! То е ясно. О, брат, искам да им сти... О, не. Wanted to. I'm lagging.
както вижте, ние сме свалили повече от тях на тях. Това не трябва да бежа от тук. Да. Спечелихме пак. Спечелихме пак. Не щупихме. Спечелихме. Можехме се спечелим. Остава нокаут. Ай, само нокаут остава. Да. Така. Остава. Пак на втори. Нокаут. Ходзон. Трябваше да има и ходзон. Една игра на нокаут. И видеото свършва за жалост. Защото стана дух. Ако става. Но видеото ще става много дълго. Шин Рюджи. О, вече не играем срещу ботове. Да се взе. Хора, видео свършва. След няколко минути. Хора, както виждате, май няма да спечелим. Да. Да, брат. Дано да не са колегите ми ботове. Той ще е мъртъв на третата секунда. Кой казах, бе? Кой казах, бе? Спечелихме пак. Да. Ами хора, видеото ще приключи. Така. Снайската. Ами хора, разумно. Ами хора, видеото ще приключи. И до нови срещи.